Искам да ви споделя нещо много важно за емоциите. Ние не страдаме от самите емоции, а страдаме от тяхното отсъствие. От това, че не си даваме право да ги усетим. Когато един човек потиска своите емоции, той всъщност потиска връзката със себе си. И тогава се случват две неща. Емоцията не изчезва, тя отива в тялото, а умът започва да я върти отново и отново, без да стига до решение. Емоциите имат една единствена задача – да минат през нас, да ни дадат послание и да си тръгнат. Това е тяхната природа. Но ние често ги държим вътре, като в капан, защото сме научени, че не е удобно, не е правилно, не трябва да показвам емоции, трябва да съм силен и така започва прегарянето. Не защото емоциите са лоши, а защото ние им позволяваме да си свършат работата. Плачът, гневът, тъгата, всички те са език. И те ни казват: виж ме, разбери ме, позволи ми да премина. И когато им дадем това малко пространство, тялото се отпуска, мислите се подреждат и ние се връщаме към себе си. Истинската сила не е да спреш емоцията. Истинската сила е да я понесеш, да я изслушаш и да позволиш да си тръгне.